Милиардерът Илън Мъск съобщи, че мозъчен чип, произведен от неговата компания, е имплантиран за първи път в пациент. Той се чувства добре и се възстановява, наблюдават се и общите нервни импулси, гласи пост на милиардера в платформата X, която е негова собственост. Компанията за мозъчни импланти на Мъск получи одобрение да тества компонента върху хора през май миналата година. Целта е да се свърже мозъкът с компютър, като по този начин се въздейства върху сложни неврологични състояния. Ако резултатите са добри, чиповете значително ще улеснят лечението на състояния като затлъстяване, аутизъм, депресия, шизофрения. Учени напомнят, че още няколко компании вече са имплантирали подобни мозъчни чипове.